После на пазара новите хитове на Цветелина и на аудиокасета и компакт диск новият албум Здраве да е! Здраве да е! Здраве! Албум с хитове! Колкото са бели къде! Цветелина! Както съхнах всяко цвете, като няма дълго дъжди. И няма 6-5 и грижи няма. И няма 6-5 проблеми няма. Представя Pioneer Studio.